И какво става, хора? Ние ще играем The King. Опа. Fighters. Направи била. Така. Тук с моят брат ще играем на тази игра. Да. Но сме много добри, поне аз. Той има днес рожден ден. О, не шит! Ще го бърках. Той не си има рожден ден. По навик. Стига! По навик. Имаш рожден ден по навик. Да, избирай си типа. Това. Окей, а чакай, бе, аз още не съм се избрал, бе. Това. Аз съм, кой да съм. Аз съм това. Добре. Стига. Тук на великата е кастомерс. Това беше гадно. И значи. Добре. Мама ти. Прикалаш. Защо вече знае? Това беше гадно и. Добре. Би се спрял. Какво да се спра? Добре. Фарта играем без тия. С надолу 4. Чу? Играем без тях. Чули? Добре. Спри! Опа, това го направи без да искам. Ма не те удари. Ще се набия. Ти ме направи това. Ама тебе не те удари. Удари ме. Окей, ще ме смелиш. Това се разбра. Имаш късмет, че имаш рожден. Да! И сега се върнем и продължаваме. Йо. Давай. Чакай, не. Продължаваме, хора. Нещо се О, ще да го направя. Мърдам. Чакай. Това сега вече мърдам. Да. Какво е? Само дразни. Само се телепортира, ама не ме е ударил. Пък аз съм взел вече единия живот. Не да се играе. Чува, Андрей! С че ли играем? Не, без искам. Ко? Печела! На някой друг игра. Да се скейта. Добре, ама не ще снимам. Добре. Чакай, спръх на пауза. Са сорден хора. Аз на моят рожден ден на И се върнахме и почваме друга игра, която се казва Street Sesh. И сега започвам да играя, само да сеча как се играеше. Сечих се как се играе. И сега, който направи повече точки печели, нищо не печели, просто печели състезанието, което си измислихме. Уху! То се знае, че аз ще победя. Така, със силата на късмета. На теб не ти се чуе. Изобщо. Отрепахме се!
Благодаря, че ни за това, че се отрепахме. Мамка, че е грозна! Готово. Най-сетне. Оправихме се, имахме техническа грешка. И сега се оправихме. Тя играе в интернет, просто напишете стрице, ще играете. И значи не остава да скуча. 2, да. Има и 3, ама. Да, тя е малко по-тъпичка. И едно пък е много по-тъпа, събираш някакви обувки. Да, едни тъпи обувки и парички. Много скапа, нали? Затова ние играем. А пък тази е най-добрата и затова играем на нея. Да знаете, че сме братя. Но стана и да ни го знаят. Не, но те ще го знаят. Защото го казахме в началото на клипа. Да, каза, че в началото, като почнахме да играем на Street of Fighter, си каза, че ще играе на тази игра с брат. Ако не помниш. И за първи път събирам толкова малко точки. С принцип събирам по 1 милион. Подмазва се. Какво се подмазвам? На кой се подмазвам? Тере. След малко ще видите и как го прави Андрей и дали ще ме победи. Което се съмнявам. Да! 219 220 701. Записвай го. Те хора, сега почваме да се върнем. Чайте, че го разебахме. Върнахме се. Тук просто накара да цикаме континю. Cancel. Да, cancel. Просто нещо не ни пъква. Така и сега е наред Андрей. Сега гледайте как са маже. Играй с тия. И окей, имаш проблем. Колко много точки има? 53 800. То, минах ти. Не си. Знам. Дали ще успея? Сигурно ще успея. Това ми е най-малкият рекорд. Просто нищо са халосваме като се бъдна. Лъжиш. Не, затова виж. Ама как иде. Сега дали ще успее да ме победи. И го очаквайте след като го проведем. Много ясно. Го очаквайте в YouTube. Йо, добре, ще кръстим готините игри. Ще го кръстим 2 игри, 1 шампион. Готинеме. Преди малко го измислих. И дано да се получи от добре клипа. Дано да не е размазано или да не се чуват гласовете. Да се чуват, я. Да се чуват. Искаме да се чуват. Много. Ние направихме 8 минути клипа. Да, и се свърши. Те, че побързай малко, че се ще свърши времето. Сори, ама не контролирам аз играта. Всъщност, ако беше малко по-бърз. Абе, се Не ти слушам. тук дали ще се ползваш. Не. Не по-бързо. По-бавно да минава. О, не, стига. Той ви каза сега нещо, направихте и че да е бавно. А пък остава 30 секунди до края на клипа. Да, трябва бързо. Много. Няма да успее да мини нивото, ама като го гледам колко е събрал, няма да успее да ми такова. Ма ще ви кажем в описанието колко точки е имал. О, не може. Не, няма да успее. Жалко, много жалко. Една минута.